И здравейте, аз съм ProBG и искам да ви покажа нещо като продължение на новия епизод на Hardcore Survival. What? Момент. Fuck. Така, какво искам да ви покажа? Намерих село. Обаче, къде беше селото, бе? Да, игра със звук. Хора. Забравих селото, къде беше. Ето го. Така, ето го селото. Намерих в него доста картофи, дори тук има още 2 стака и нещо. Ще ги събера, защото така. Ще ги събера, обаче гадното е, че не намерих моркови. Да, много гадно е това. И че не намерих ковачница. Пич, това ти ли го направи? Ко правиш? То са глично нещо. Така, ще отидем в една барака да преспим. Къш. Глей го селяндура, бе. Няма да спиш тука. Айде. Така. Леглото ми. Така. Благодаря. Ще ми трябва много бързо един меч. Меч. Така, намерих доста тикви, И там дори май видях още. Значи, в момента в мен имам 7 тикви. И мисля, че намерихме достатъчно неща и тръгваме към дома. Ще изкарам Stone Sword-а. Така, тръгваме към дома. What? Добре. Това било дърво. Тук има още тикви. Адски много тикви има, разбирате ли? Адски много. Така, очаквайте нова поредица. Няма да казвам нищо друго, за да не издавам голямата работа. Но очаквайте нова поредица. Този клип не знам колко ще е дълъг. Съжалявам за малките клипове, обаче още не съм изяснил грешката с мобизена, защо по някое време ми крашва. Може би и този клип ще ми крашне по някое време. Не гарантирам нищо. Така да хапнем малко. Жакузи има тук. Голямата гора. Мразя горите. Знаеш ли какво? Аз ще прекусявам по този начин, защото те са наплетени на 17 възела. На 17 000 възела. Ще ми е по-лесно. Виждам равнина. И стига бе. Това не е добре. Да не умрем от падане най-накрая, защото... май виждам нещо. Леле! Така, това село ще го взема в предвид. В смисъл, нещо ще направя. Обаче трябва да го запомня къде. Вече го забравих, така че няма нужда. Може би няма да направя нищо. В смисъл, то не ми трябва много селото. Вече си имам база, взел съм почти всичко, което ми трябва. Взел съм почти 3 стака картофи. Което ще рече, че 2 стака ще бъдат... аз дори не ходя към спаун. Което ще рече, че 2 стака ще бъдат изпечени. И това ще ми бъде края на частта от поредицата експедицията. Очевидно. Така, продължаваме напред. Защо толкова бързо огладнявам? Ми е много интересно. Много искам в най-скорошно време да намеря някакво чудовище с бронята да го убия, защото на тази версия точно чудовищата има 100% шанс да ви пусне всички брони, които те имат.
което аз го намирам за много хубаво, обаче не ви пускат оръжието си, което е тъпо. В смисъл, да, в новата версия 1.9, нали, Ендермен, като го убиеш и като е държал някакво купче, това ти връща купчето, което той е убил, което той е взел. Обаче тук, ако имаш меч и като те убият, би трябвало да вземеш меча. Или в случая зомбито, ако има меч и ако го убиеш, да вземеш меча. А не просто броните да го взимаш. Добре. Беше ма страх, тук мисля, че ще умра. Ето такива рискове не трябва да се поемат. Това клей ли е? Не. Ето това е клей. Ще го събера да имам саксийки. Ще е добре, ако се щупи. Така. Не знам, защо събираме клей. Да, може би забелязвате, че този път игра с звук. Аз не мога го взема. Какво да изфърля и тези пръчките не ми трябват. Така. 12 клей ще ми стигне. Така, искам да ходя по суша. Не искам да използвам лодка, защото много кофти са направили лодките, че не ги прихваща и двете бутончета вече, за да карате лодка. Ви трябва една лопата за гребла, което всъщност има логика. Има доста голяма логика това да ви трябва гребло. И намерихме шугаркейнс. Супер. Смисъл, това е много хубаво място. Ей, тук между две планини. Това е 4 блока май. Да, 4 блока. Май дори 5. Пак трябва да свърлям някакво глупост и този саплинг да ви трябва. Аз всъщност трябваше да си предвидя да си взема да си опразни инвентара. Може би. Давай газ. Ще видим какво ще правим този епизод. В смисъл, добре ще първо си прибера и след това. Може би ще направя една голяма ферма за картофи. Защо ли пък не? Да хапна, момент. Крави не ми трябвате вече. Да, вече няма да убивам горките животинки, защото вече си имам осигурена храна. И да, всъщност май няма да ми трябва вече да убивам крави, след като намерихме това село, което беше много богато на картофи. Морковите за какво са ми? За прасета, ама аз вече като имам картофи, като вече си имам храна, няма да са ми нужни прасета да ги убивам. Колко далече съм отишъл, бе? Знаете ли, хора, ако толкова далече съм отишъл, майката се прибера, ще свърша клипа. Аз ще се пречукам, бе. Глей. Вау. Ох. What? В смисъл. What? Това е малко странно. Вау, това. Опа, аз не ходя към спаун. Аз нещо забравим да си взимам. Не си взимам, а да гледам компаса. Не знам защо. Давай газ към къщи. Че съм отишъл много далече. Честно, защо съм отишъл толкова далече? В смисъл, селото напълно си заслужава. Не намерих ковачница, но какво пак толкова? Нали намерихме картофи, които не можем. Много рядко падат от зомбитата картофи. Ето го. Така, вкъщи сме си вече. Така, сега ще ви покажа всъщност. Миналия епизод споменах, че съм започнал, съм дооправил къщата и сега ще ви я покажа. Момент, малко изпуснах. Така. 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 Имаме в мен ножица май. Да, имаме в мен ножица. Взех листа от ето уния брези там. Ето ги. И това мисля да ми е основата на къщата. И тук имам едно легло. Да сейфам. Ето тук мисля да ми е мината. Нали, искам с някакси къща направо да влиза в мината ми. Ето насам. Мисля, че е добра идея.
И като за начало ще е добре да си направим ето тук ферма за картофи. И понеже не знам дали ще ви е интересно да гледате, когато я свърша, ще се върна. И така, ето ме отново с готовия проект. Ето това ще е за момента. След това тук ще направя врата. И искам това да го издигна като къща. Не като къща, като сграда. И това ще бъде за края на епизода. Мисля, че се получи хубаво. Аз бях ProBG. Благодаря за гледането. Коментирайте, лайквайте и давайте предложения за нови постройки, нови идеи за поредици, нови игри, нови... Каквото ви падне, каквото искате да направя. Пишете, ще погледна коментарите, ще ги изпълнявам тези, които са възможни и да. Чао!